На здраве. На здраве, Крис. За първи път през живота ми не знам какво пия. Знам, че е супер свежо, супер елегантно. Изглежда като нещо правено на хладно, много такова. Обаче всъщност, доколкото разбирам, има сериозна изненада тук. Има сериозна изненада. Прилича ти на Бургундия, нали? Прилича ми, обаче... Стилистика, само от друг нос, нали, тъй като няма Стилистиката е най-любимата ми. Признавам, че за мен това е най-близо до идеалното червено вино. Да, абсолютно. Това, което мога да кажа, че сме абсолютно горди за това, че Домен Гоби е в България. Гоби е най-големия визионер в юга. Всъщност, говориме отново за любимия Лангедок и Русион. В случая сме само в Русион. Само Русион, да. Защото те го разделят. Нали? Едните са каталунци, другите са окситанци, така че нямат война, нали? Нямат спорове по темата. Тук кои са? Това е Каталуния. Нали? Каталуния. Това е най-южната част над Перпинян, в най-високите лузя, най-горещото време изобщо. 2 месеца има над 40 градуса температура и де-факто... Това нещо расте, гроздето расте при над 40 градуса. Над 40 градуса температура и при дъжд не повече от 200 до 300 мм годишен стълб, което е по-малко, отколкото има в Сахара. Добре, как се прави такова вино при над 40 градуса? Да, значи тук говорим за професор алхимик. То е нещо, което наистина всички съвременни, наистина най-добрите производители в Русион се учат от него буквално, т.е. той ги учи. Разкажи малко повече за него. Домен Гоби Жерар Гоби е де-факто собственика настоящия, който въвежда новото поколение, но той е първото поколение на много подред поколение на фамилия Гоби, който започва да прави агрофорестри, т.е. започва засаждането на дървета между лозята. Това е нещо, което в момента вече страшно много винари се опитват, нали, да правят в опита си да се спасат от климатичните промени. Основно. Да, това е комплекс от много неща, особено когато имаш най-гореща точка във Франция и не само във Франция. Той е решил всъщност 85-та година да започне да го прави, защото, както той ми каза... Изобщо не е визионер. Изобщо не е. Той ми каза, аз не мога да пия вино, което след това искам да пия вода. Нали? Искам да пия вино, което не искам да пия вода след това. Аз си сложих вода само за да се изчиста от преди малко, нали, за хората, които виждат водата. Но де-факто в места, които той каза, първите 5 години ние успявахме да свалим до реални 15 градуса алкохол, вината, които дядо ми правеше. На 11,5. А в момента сме 11,5, 12,5. Това са градусите на процент алкохол на вино, което има потенциал 20 плюс години. Тоест това вино сега в момента е актуалната реколта е 23-та и нали, има предвид, че де-факто от миналия век реколти са супер скъпи. Тоест това е вино, което те казват Романе Контина Русион. Освен това, той е всъщност засажда нови дървета, освен това засажда стари забравени сортове, които издържат много по-дълго време на... Всъщност какви сортове има в тук в това вино, тези блендове? Колкото и да е странно, имаме Каринян Сира и Морведър в това вино с този цвят и с тези алкохоли, които са 12,5. Така че да постигнеш при тези 3 сорта, които са типично южняшки. Всички са сериозни. Всички са сериозни, а постигаш супер финес, никакви танини, супер елегантност, но това е много дълги години работа наистина. Ние имаме много снимки и видеа от местата и там наистина изглежда като пустиня с изключение на неговите лозя, които са единственото зелено нещо в целия район. Представи си пейзажи, в които дърветата са
черни, тъмно кафяви, защото всичко изгоряло. Ние ще пуснем във видеото няколко кадъра, да се види за какво става въпрос. А ти каза, че е много интересно, французи има и насъждение от асиртико. Да, има насъждение от асиртико, за което той е супер щастлив да не само да експериментира, да добавя, защото той прави много често, особено при белите вина, прави cold plantation, т.е. засаждане на лозята на няколко сорта на едно и също място и казва, че асиртикото много помага заради това, че той той ги използва в блендове. В блендове, да. В червените блендове. Или в белия само. В белия бленд, а за червените ползва много стари сортове, които засажда, но така или иначе... Аз първоначално разбрах, че и в червените вкарва и ми стана много интересно. Не, в белите вкарва. Тук другото интересно е, че имаме Гренаш Гри, да. И Макабил, което е испански сорт и отново нямаш тази сладост, нямаш това усещане за плътност, за това, че трябва да пиеш вода след като пиеш вино. За този човек на колко години е? 67-8. Нали? Дано поколението след него да продължи да се справя така добре, защото той е първия, който го е направил. Много интересно е стилистиката, която оформила последните десетилетия, реално е в момента най-модерното вино в света. Най-модерното вино в света, да. И той всъщност го е прозрял, което е страхотно и е прозрял, че нещо трябва да се случва там. Нали? И колкото по-рано се случва, толкова по-добре, защото корените на дървото слизат на 40-50 метра много по-бързо, отколкото корените на лозята. Освен, че пазят сянка. И там той твърди има 300 кубика вода което може да добие това място, което е съответното лоз. Така че всъщност той няма липса на вода по начин, по който отглежда лозята си и се грижи за почвата. Естествено, дай да представим набързо бутилките, все пак да кажеш какво имаме тук. Значи имаме едно бяло, 3 червени. Това сте вкарали към момента? Това сме внесли, защото той има супер малко продукция. Алокацията ни беше да имаме по няколко кашона от червените и няколко кашона от бялото, така че ще поразширим асортимента, но най-важното сега е да запознаем хората с новата стилистика на южните вина, които не може да срещнат иначе. Добре, давай от бялото. Първото имаме Макабил и Гренаш Гри. Второто, което опитваме в момента, което отново е стари лозя, Виевиня, такива са му сериите. Тук имаме Морведър, Сира и Гренаш. Калсинер, който идва от името на селцето, Сира, Морведър, Гренаш, Каринян и Монтада, което е Монтада, нали, е де-факто тяхното най-топ вино, Гренаш Нуар, Каринян, което е класически сорт. Гренаш Нуар и Каринян само. Забрави, има още едно бяло вино. Да, наистина, аз какво правя? Ти не си извадил белия калсинер. Да, белия калсинер, който е страхотен. Тук имаме основно мускат играе, дребнозърнест мускат, малко Макабил и Шардоне. Добре, може ли да забравиш? Да, ето 5. Имам. Добре. Аз не харесвам числото 4, така че 5 е по-добре. И какво са? Вече ги има в магазина. Вече ги има в Лекав, така че... Подозирам, че не са особено много бутилки, така че... Не са много бутилки, не е най-бюджетното нещо, но е изключително нещо. Ако искате да опитате, как беше репликата? Ако искате да опитате Романе Контина Росион, заповядайте в Лекав де Молен.